здравейте, поздравите боксер. Аз съм Миро и сега се разбудих в местата. Аз играя пък братовчет ми Сниба. Кажи нещо, Вики, ако искаш. Да, аз съм. Това по принцип на моят телевизор играе. Да, и съм много лапен. Я чакай, бе, що сте така, бе? Ама къде бе снайпера? Иска снайпер. Ето го взема да. Значи те има мерник, нали? А? И те има мерник. Убивате. Някой те оцели от твоите. Маре, дигни се нагоре, бе. Не знам как да се взема. Тук не може! Ето го снайпера с Г. Г? Да! Да, го забих! Може да вижда край. Защото натисни там. Там, Enter. Enter! Кой? Това там! Да, това! Натисни го. Ходи вече. Ходи! Мир, ти не мога да играеш. Боже, човек! Играй с това! Те убиха, ти вече си на кое място? Тя виж на кое място си. Виж на кое място си, бе! Мири! Искам. Ти много си надължат. Това убих.